се представи в официални костюми. We get money, don't be mad. Не се изкривявай така, бе, моля ти се, изправи се. Чакай, Алекс, застани. Стой! Ти не върни! Аз съм се карала. Карусар се. Айде! Двама идват. А Дани от кога сте? Ири, айде де, сега нямам снимка със себе. Сезона на детските конкурси приключи. Проведохме Little Miss и Mr. Planet, сега малка мис България. И да се надяваме... Е време за почивка! Е време за почивка и за любов. Да ви снимам той така как е казал. Айде, Гери! Айде, че гаджето му е тук, ще ме набия накрая. Приключваме. Или си искаш въжето? Здрасти! Добре дошли от Канал 3, всички това не е зрители. Канал 3, да. Това е втория ни оператор, заден план. Но все пак ние можем да поздравим зрителите на Канал 3. Това беше конкурсът Малка мис и малък мистър България 2011.
Тук от Несевър на големия дъжд. Да. Мерси. Имаме един